Добър ден на всички! Аз съм Преслава Василева от специалност предучилищна и начална училищна педагогика в Русенския университет Ангел Кънчев и съм трети курс. Темата на днешния урок е хората, приятели на природата. В днешно време е много трудно да пропуснем темите, свързани с опазването на околната среда, воденето на екологичен начин на живот и прочие. Изключително бързи са темповете, с които човечеството преминава към индустриализация. Тя донесе със себе си и редица удобства, без които трудно бихме могли да си представим живота. Какво обаче губим в името на съвременните удобства? Ето и някои правила за опазване на околната среда. Първото от тях е: не оставяйте отпадъци сред природата и винаги почиствайте след себе си. За тази цел най-добре поддържайте чисто около себе си. Когато сте на пикник сред природата, носете със себе си трубичка, в която да съберете отпадъците, а дори и ако сте на разходка и видите замърсени площи, почистете ги, независимо че тези отпадъци не са изхвърлени от вас. Важно е всички да сме активни и да действаме за благото на нашата планета. Второто правило е: засадете дърво. Това е най-добрият подарък, който можете да направите на природата, а и на себе си. Защото с всяка изминала година, с всяко идване на пролета, ще знаете, че вашето дърво разцъфва и расте, произвеждайки кислород за планетата. Трето правило е: ограничете ползването на хартия. Всеки ден хабим килограми хартия, за чието производство се изсичат хиляди дървета. Можете да прилагате лесни действия, чрез които да ограничите потреблението на хартия и картон наполовина, като например да принтирате двустранно и винаги да предавате използваната хартия за рециклиране. Пестете вода и електричество. Когато си миете зъбите, не оставяйте водата да тече. Сигурно вече сте чували това правило, но спазвате ли го всъщност? Може да спестите няколко литра вода на ден, което е страхотно не само за природата, но и за бюджета ви, също както и да изгасите лампата и телевизора, когато не сте в стаята. Пазете растенията и животните. Глобално опазването на природата влияе върху опазването на растенията и животните, защото, както знаете, не е живата и живата природа са тясно свързани и зависещи едни от други. Рециклирайте. Сами можете да видите колко отпадъци образувате само в рамките на ден. Събирайте всичките си отпадъци от опаковки в турбичка от сутринта до вечерта. Правилното управление и рециклиране на отпадъци е важна стъпка за опазването на околната среда и природата. По този начин, освен че се минимизира негативният ефект от изхвърлянето им, чрез рециклирането им се създават нови материали, които се влагат в повторно производство. Освен това, така се намалява потреблението на вода и ред други ресурси. Нека преминем към рециклирането. Рециклирането, още с металопреработване, е процес, при който отпадъците се преработват така, че да се произведе суровина, която да бъде използвана за производство на нови продукти. Процесът на рециклиране допринася за спестяването на необработените суровини и намаляване на количествата отпадъци и замърсяване на околната среда. Рециклиране на пластмасови и метални опаковки. Тук виждате контейнер в жълт цвят. В него изхвърляме само пластмасови и метални опаковки. Помни, пластмасата се разгражда с години и замърсява най-много природата. Когато изхвърляш пластмасови бутилки, можеш да ги смачкаш, за да заемат възможно най-малко място в контейнера. В съдовете за разделно събиране за пластмаса, както виждаме жълтия контейнер, не изхвърляйте блистери от лекарства, туби от масла и други вредни вещества, домакински електроуреди, авточасти и други отпадъци, които не са пластмасови. Рециклиране на хартиени опаковки. В контейнер в син цвят изхвърляй само картонени и хартиени отпадъци. Кутиите и кашоните трябва да са предварително сгънати, за да заемат възможно най-малко място. В съдовете за разделно събиране на хартия, както виждаме и тук синият контейнер, не се допуска изхвърляне на битови отпадъци, например салфетки, санитарни материали, огарки, силно замърсени или омаслени хартиени и картонени отпадъци, например мазна кутия от пица, и също така хартии с нанесени специални покрития, например метални и пластмасови фолия.
Рециклиране на стъклени опаковки. В контейнер в зелен цвят изхвърляме само стъклени опаковки. Повторната употреба на стъкло ще помогне за намаляване с 20% на замърсяването на въздуха и с 50% на замърсяването на водата. Стъклото се рециклира на 100%, ако бъде събрано правилно, разбира се. В случай, че попадне в природата, то не се разгражда по естествен път и може да замърси околната среда за милиони години. Но ако върнете бутилката обратно в магазина, тя може да се използва отново и отново в производствения процес. В съдовете за разделно събиране на стъкло, както виждаме и зеленият контейнер, не бива да изхвърляме счупени чаши и чинии, порцелан и изделия от огнеупорно стъкло, кружки и луминесцентни лампи, стъкло от прозорци и огледала, автомобилни стъкла и също така други материали, които не са стъклени. Стъклото се рециклира безкрайно много пъти. Казват, че до 2000. Преминаваме към една от най-важните теми, а именно за дърветата и защо ги наричаме белите дробове на планетата Земя. Не случайно дърветата и растенията като цяло се наричат белите дробове на планетата. Те абсорбират въглеродния диоксид и отделят обилно количество чист кислород, който е жизнено важен за всеки жив организъм на планетата. Именно заради това изключително вредно и за нас хората е изсичането на горите и застрояването им. Важна мисия на всеки човек е да засади поне едно дърво в живота си. Преминаваме към опазване на животни и растения. Тук виждате трите тома на Червената книга на България. В първата с растения и гъби са поместени общо 808 застрашени, изчезващи или изчезнали вида. Във втория том са поместени животни. В България са установени 409 вида птици. Под защита са 327 вида, като в Червената книга са включени 100 от тях. Включени са и 19 бозайници, 2 земноводни и 13 влечуги, 2 кръгоусти и 22 костни риби. В третия том са поместени 166 природни местообитания, които подлежат на природозащитни мерки за опазване и възстановяване. Нека поговорим и за националните паркове в България. Национален парк Рила е първият, който виждате на снимките. Той е най-големият от трите национални парка на територията на България. Тези територии са обявени за национален парк на 24 февруари 1992 година. Национален парк Рила е разположен в Рила планина на западната част на България. Паркът включва безлесните части по билото на планината и част от горските и голисни комплекси под него в четирите главни дяла на планината – източен, среден, югозападен и североизточен, съставляващи около 30% от целият планински масив. Средната височина на върховете от основните била е около 2700 метра, с най-високия връх в страната и Балканския полуостров Мусала, който е висок 2925 метра. Тук са обхванати най-защитените от въздействието на човешката дейност части от планината. Дивата коза е символ на националния парк Рила поради наличието на най-голямата популация у нас. Национален парк Пирин. Национален парк Пирин е вторият, който виждате на снимките. Той обхваща по-голямата част от планината Пирин, разположена в югозападна България. Паркът заема значителна част от планината Пирин. В исторически план границите и размерът на националния парк са претърпели много промени. В границите на парка попадат повече от 50 мраморни и гранитни върха с височина над 2500 метра. Сред тях първенец е връх Вихрен, който е висок 2914 метра и е трети по височина на Балканския полуостров. Следващият парк е Национален парк Централен Балкан. Той е разположен в средна Стара планина. Надморската височина варира между 500 и 2376 метра, като най-ниската точка е разположена близо до град Карлово, а най-високата е връх Ботев 2376 метра и именно най-високия връх в Стара планина. Този парк опазва уникално богатство от горски масиви, растителни и животински видове, исторически паметници със световно значение за науката и културата. Там могат да бъдат наблюдавани невероятни пейзажи, скални феномени, красиви водопади.
Логото изобразява мечка и планина и символизира симбиозата между природата и човекът. Благодаря ви за вниманието и апелирам към всички, че устойчивостта започва с малки на пръв поглед усилия, но ключът към нея е в постоянството. Нека да запазим природата чиста днес, за да я има и утре.